Много умна игра на Емил Мартинов. Успя да се мушне пред Венцислав Василев. Комбинира с Матеос Леони, който стреля. Спасяване на Даниел Нумов. Страхотно изпълнение. Обаче се справи Иван Коконов. Още веднъж начина, по който Емил Мартинов пое топката. Успя да се мушне пред Венцислав Василев, който, имайки жълт картон, в случай че бе извършил нарушение, можеше и да бъде отстранен от игра. Подаването към Матеос Леони, който, макар и да не успя да преодолее Даниел Наумов, имаше късмет, че топката се озова точно в Иван Коконов.